Настъпва време, в което семействата се събират около трапезата. Подготвят се постните ястия. С трепет очакваме едно велико събитие. Ние се намираме в сбъднатата вечер, или още известна като бъдни вечер. Трескавата подготовка да се съберем, да бъдем заедно, да кажем молитва, да прекадим дома, да почетем онзи отказ от Евангелието, в който се разказва за раждането на Христос. Да бъдем заедно, да общуваме и да очакваме. Това всъщност е проявата на празника. Това е нашето трепетно очакване. Но в крайна сметка, кого очакваме ние? Не дядо Коледа. И празника не можем да го наречем коледен, защото много често се измества центъра от това, което всъщност се е случило и което ние празнуваме. А ние празнуваме раждането на Христос. И си спомняме, че в тази вечер, в Витлеем, в града Давидов, там, където трябваше да отидат да се запишат за преброяването, нямаше никакви места в страноприемниците, в домовете на хората. Йосиф и Мария се отправиха извън града и там се приютиха в една пещера. Компания им правиха животните. И именно сред яслите на животните, в тази скромна пещера, се роди Христос, нашия Господ и Спасител. Божият Син дойде на земята. И това чудно събитие бе белязано от ангелската песен, от ангелите, които славословиха Бога и които се явиха не на първенци, а на пастирите, на овчарите, заедно с техните стада, и пееха слава висините Богу, на земята мир, между човеците благоволение, добра воля. Ангелът, който известяваше и казваше: радвайте се, защото се роди Спасителят на света. Ето това е празникът, който ние празнуваме. Това е очакваното съпреживяване отново на раждането на Христос. Затова нашите домове, макар че са осветени от свещи, от празнична окраса, които ни напомнят светлината, която донесе с раждането си Христос на света, то ние същевременно с това се намираме и в една по-скромна обстановка, слагайки на трапезите си само постни ястия. В знак на нашето смирение, на нашата съпричастност на онази скромна и бедна обстановка, в която се роди Христос. Прикадяваме с тамян, защото един от подаръците, които донесоха мъдреците на Богомладенеца, беше именно смирна, т.е. тамян. Молим се и призоваваме Бог да благослови нашите домове и Той да пребъдва в тях със своята светлина, със своята любов, със своето милосърдие. Да, в този момент на очакване и раждане на Христос, ние също си подаряваме подаръци. В знак на любов, в знак на уважение един към друг, но пак извирайки от онази традиция на върхвите, които даряваха подаръци на Богомладенеца. Тоест всичко онова, което се случва на бъдни вечер и като традиция, извира от нашата жива вяра, от евангелските събития, които ние откриваме в Свещеното Писание и които ни разкриват това необикновено чудо, този
невероятен момент в историята на човечеството, когато Бог снисходи към човека, прие човешка плът, човешко тяло, за да го излекува от греха и за да му покаже път на спасение и вечен живот. Затова в този момент, когато всички сме събрани заедно, нека да преживяваме сбъднатата вечер и за нас самите. Нека Христос да живее в нашите сърца. Вярата да бъде силна не само в този ден, а във всеки един ден на нашия живот. Амин.